в американския сериен филм «Гръм Фрая». Участват още Крис Леман, Карл Алт, Ашли Горел, Патрик Макни в ролята на Едуард Уитъкър. По идея на Майкъл Бърк и Дъглас Шварц. Кражба в Парадайз. Ляво. Дясно. Ляво. Дясно. Ляво. Дясно. Ляво. Дясно. Мисля, че започвам да го усещам. Не свали очи от хоризонта. Дясно. Ляво. Дясно. Пази равновесие. Може ли да се облегна на теб? Готова си за езерото. Не, не, трябва още да се упражнявам. Мисля, че беше достатъчно. Никъде няма да ходиш. Татко, ето ме! Върнах се! Здравей, Джес. Как беше в лагера? Скучно. Всеки ден едно и също. Затова се връщам по-рано. Трябваше да се обадиш. Щях да те посрещне. Исках да те изненадам. И изглежда успях. Опитвах се да науча Никол да... Не ми казвай. Твърде малка съм за тези неща. Стига. Нали знаеш, че с баща ти сме стари приятели? Довиждане. Можем да покараме лодка заедно. Поприказвай с дъщеря си. Ще ми се обадиш по-късно. Чао, Никол. Значи не беше много забавно, а? Скучно е точната дума. Тук случи ли се нещо вълнуващо? И още как. Какво? Какво се случи? Казвай! Нещо особено. Обикновени неща. Някакви пирати. Кели беше отвлечена, Брус и дуелира. Аз се бих с алигатори и някакво чудовище ни нападна. Измисляш си. Защо да си измислям? Защото искаш. Добре, щом не искаш да чуеш? Не, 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 разкажи ми подробно. От самото начало. Ами няколко от местните момичета срещнали един тип, който продавал бижута на лодката си. А те имали всичко с изключение на скъпи бижута. Поканил ги на лодката си, за да не могат да избягат. Точно така. Взел тях и приятелите им от брега. Когато се напили, той извадил бижутата, златните часовници, а те извадили парите. И ги обрал? Не. Всички били обрани от съвременни пирати, които нападат лодки от тук до Карибите. Някой ми звъни, ще те се обадя. Ханс, как си? Получих някои страхотни неща. Чудесно. Какво? Не знам. Ти какъв предпочиташ? Червеният ще е идеален. Но може и зелен. Майо, чисто злато. Виж какъв пръстен ми подари. Невероятно. И то за една усмивка. Имам страхотна усмивка. Помощ, помощ! Нападат ни! Хвърли го веднага. Какво искате? Покажи ми касата веднага. Не пипай нищо. Чуваш ли? Лодката е тук. Да се махаме. Сега е моментът. По-живо. Дайте това. Сбручухме зуба за помощ.
После какво стана? Изведнъж сигналът прекъсна. Откри ли ги? Опитвам се да уловя сигнала. Чакай малко. Това е работа на пиратите в тези води. Трябва да действаме бързо, също като тях. Засякох ги. 22 градуса в посока юг и юго-запад. Хайде! Дръж се. Преследвахме пиратите, макар че трябваше да изминем огромно разстояние. Дай това, глупачки. Хайде! Не! Не! Това важи и за теб. Дай часовника. Казах всичко. Не! Елате тук. Стига, пусни ме. Оставете ме. Пусни ме. Помощ. Хайде, да изчезвам. Фиксирам обхвата им с лазерния скенер. Хайде, ти също! Какво правиш? Не можем да стреляме. Взели се заложници. Не за дълго. Прибери бойното снаряжение. Две се. Хайде, бро. Насам! Насам! Побързайте! Насам! Спокойно! Тук сме! Дръжте се! Бру, връщате се! Поемете си въздух! Значи пиратите си отидоха? Видяхме ги отново, след като Кели срещна Били Сайпърс. Кой е Били Сайпърс? Един младеж от индианското племе около Асо. Преди дядо му да почине, Били му обещал да зарови торбата му с цярове, свещено индианско гробище. Само дето Били не знаел къде е то. След като го търсил цял ден, решил да поплува, преди да продължи. Когато Кели се появила, за да стори същото. Какво правите там? Нищо. Канех се да поплувам. Шпионирахте ме? Не е вярно. Бях тук, когато се появихте. Това е частна собственост. Могат да ви арестуват за това. Нека ви кажа нещо. Моят народ е плувал тук, преди вашият да се засели в тази страна. Пропътувал съм 2000 мили и имам не по-малко право от вас да бъда тук. Не исках да ви обидя. Просто не очаквах да заваря някой тук. Аз съм Кели. Вие кой сте? Били Сайпръс. Е, Били, какво ще кажеш да се облечем?
Добре. Първо ти. Извинявай. Ще се върна там и ще затворя очи. Няма да гледам. Обещавам. Какво общо имат пиратите и Били Сайпърс един с друг? Много. Кели завела Били на бара и показала на Брус съдържанието на турбичката на дядо му, за да разбере къде се намира свещеното гробище. Мирише по-отвратително и от старите ми маратонки. Какво е това? Козина. Не знам от какво животно е. Мукшуа ти. Мукшуа какво? Мукшуа ти. На индиански означава горски дух. Духът на Мукшуа ти обикаля наоколо и пази света на мъртвите. Аз съм Блатила Фуе, а вие сте очарователна. Момент. Тайм-аут. Как се произнася името ви? Блатила Фуе. Лафуе, нещо общо с Пепи Лапю? Бро. Няма нищо. Ако бяхте моя, нямаше да позволя на друг да се доближи до вас. Ами, ние с Бро. Вижте, аз и той. Това няма значение. Имаме малко работа, така че... Да, чух разговор. Този младеж търси древното свещено гробище, нали? Да, знаете ли къде? Не, за съжаление. Колко жалко. А сега, ако обичате... Но ако ме придружите, можем да се поровим в библиотеката ни. Прекъснахте ме. Да, така е. Разполагам с бордовия дневник на капитана на синята галера, който търгувал усилено с племето около вас. Не разбирам и дума от това, което казвате, но най-добре да вземем съдържанието на тази турбичка и да му направим спектрохимичен анализ. И да... С удоволствие. С удоволствие? Ще ви чакам на дока. Какво? Оревуар. Оревуар. Съжалявам. Да, бе. Какво? Нали няма да... Бро, успокой се. Вие се заемате с анализа, а аз ще разгледам неговите умения. Умения? Умения ли? Имения. Казах имения. Каза умения. Казах имения. Тя каза умения. Чакай. Каза умения. Каза умения. Съдбата ме доведе тук днес. Това момче ще ни отведе при несметни богатства. Пиратите от синята галера са заравили съкровищата си в свещени индиански гробища, където суеверните хора няма да припарят. Няма да ги изпускаме от очи и когато намерят съкровището, а това ще стане, ще го изровим и ще го заменим с костите им. Хайде! Пирати, индианци, не мога да повярвам, да отида на лагер за една седмица и да изпусна всичко това. Той не беше Питър Пан, повярвай ми. Лафуя искаше не само сърцето на Кели, но и главата на Бру. На тепсия. Той заведе Кели в имението си, построено с парите от откраднатите съкровища. Лафуя отчаяно търсеше свещеното гробище, за да изкопае пиратските съкровища, заровени в него. И прилъстяването на Кели беше част от плана му. Не съм виждала нищо подобно. Това, че го виждам през твоите очи, го прави вълнуващо и за мен. Ти си колекционер, нали? Виж, когато изпитваш страст към нещо, намираш начин да я удовлетвориш. Коя е най-ценната ти книга? Най-ценната ли? Това е оригинално копие на Тартюф, подписано от самия Молиер. А това, това е оригинално копие на «Както ви харесва» с Шекспировите ремарки в полето. Невероятно! Виждам, че твоята страст е не по-малка от моята. Последвай ме. Заповядай. Боже мой, тук е като в музей. Всичко в колекцията ми е откраднато от първоначалния собственик. Откраднато от други, но изтръгнато от мен от ръцете на алчни хора. Саркофаг,
задигнат от царската долина. Порцеланова ваза, плечкосана от пиратите. Статуя на Дионисий, открадната от музея в Крит. Защо не ги върнеш на законните собственици? Ако открадна сърцето ти от друг мъж, трябва ли да му го върна, защото го е притежавал пръв? Мисля, че трябва да потърсим онази книга за свещеното индианско гробище. Ами онзи, твой приятел с невероятната лодка. Мисля, че се казваш Гръм. Откъде знаеш за нея? Видях я онзи ден. С всичките тези технологии, приятелят ти е способен да открие свещеното гробище. Да, повече от всеки друг. Тогава, нека той води. Ще обядваме ли? Ела. Не знам дали е било инстинкт, ревност или чиста параноя, но Бру последвал Кели. А когато и пиратите се появили, станало доста напечено. За новите приятели. Здравей! Бру! Хубаво шампанско. От кога е? От вторник. Какво търсиш тук? Ти как мислиш? Хубаво местенце си имаш. О, маски! Ти ли позира за тази? Ако искаш да я гледаш отблизо, мога да препарирам главата ти до нея. Можеш да опиташ, ако искаш. Момчета, престанете, бъдете разумни. Имаш ли опит с шпагата? Въртял съм я 3 години. А ти? Пробал съм 3. Ох. Бру, не го прави! Ако те обезоръжа, незабавно напускаш острова. Сам. Ами ако ти стритам задника? Ти рискуваш твоето съкровище? Аз моето. Не съм негова. Моя си. Да живее Франция. Да живее Лас Вегас. Мразя Елвис. Това ми харесва. Добре, достатъчно. Казвам ви да спрете. Пазете се, мусиле. Вие също. Бру! Не мога да повярвам, че Бру е спечелил медальона на Лафой на дуел. Станало по чудо. Всъщност било фиаско. Този медальон едва не ни уби. Били, тази косина мириса лодката ми. Ако не заровя турбата с цярове на дядо ми в свещена земя до залез слънце, духът му няма да почива в мир. Остават още 6 часа. Спектрохимичният анализ завършен. Добре, да видим какво има тук. Завърти това копче наляво. Нищо определено. Науката няма да ми помогне. Трябва да се вслушам в душата си. Може би е за добро. Моята душа не би могла да почива в мир при такава воня. Извинявай, тъпа шега. Чакай малко. Това, вероятно, е меча козина, но местонахождението на гробището няма нищо общо с вида на козината. То обаче има много общо с това, което е придало този аромат. Били, завърти копчето на 4. Да, дволипоситна сяра. Разпространена само на остров Калгари. Имам чувството, че вече ми носи късмет. Но как я успял чрез произхода на кожата да открие гробището? Не, не направо. Удли ти е шаманът на племето. Какво е шаман? Лечител.
Той трябваше да ни посочи гробището. Ей? Не бързай. Едно по едно. Като разбра произхода на козината, Бру взе мен и Кейли и ни замъкна на острова. Как беше там? Страшно. Оказа се, че не сме сами. Бях поставил проследяващо устройство в медальона си с друга цел, но благодарение на нечуваната арогантност на един самонадеян войник, то ще ни отведе до нашето съкровище. Боже мой, смърди ужасно. Това е серен геотермален извор. По-известен като мускусът Мушкуати. Стига. Нали не вярвате, че тук броди грамадно чудовище? Кажете. Питай Били. Дядо ми разказваше за това, но не знам дали е истина или легенда. И аз мислех, че един трол идва в леглото ми. И как се избави от него? Станах на 30. Били, ако не вярваш в легенди, защо правиш това? Обещах на дядо ми. Може ли да тръгваме? Трябва да намерим това място преди залез слънце, нали? Добре, да вървим да открием местния шаман. Всичко ще е наред. Да вървим. Кели, назад! Пази се! Не го гледай в очите! За Бога, Спенс, какво правиш? Бъди мил. Извинете, ципът ви е отворен. Защо искате да я заровите тук? Обещах на дядо ми да заровя турбата му с цярове в свещена земя. Как се казваше дядо ти? Ширмазда. Ширмазда. Дядо ти беше добър човек, но той ни е напуснал отдавна, за да дири друг път далеч от тук. Не можем да заровим турбата му в тази свещена земя. Струваше ни много усилие да стигнем до тук. Той обича да плаши хората, не да им помага. Съжалявам. Не е било писано. Моите уважения, но след като не е било писано, защо ви срещнахме? Казвате истината. Ще спазите обещанието си. Много е спокойно. Да, като се пенсионирам, ще дойда тук. Извинете, искам да говоря с вас.
Искам да знаете, че оценяваме това, което правите за Били. Вие не сте ли тази, която влиза без позволение в земите ни? Да, от време на време. Обещавам повече да не го правя. Просто... Не. Може да идвате. Това кара мъжете ни да се чувстват млади. Припомнят си младостта. Хвърлете оръжието. Как не е? Веднага. Виж кой бил тук. Вече знам защо вони така. След като изровим съкровището, ще освободим всички ви. Като заровим костите ви в свещена земя. Взимам си го. Благодаря. Вържете ги. Лафуе, Низало. Манът избяга. Какво ви направиха? Завързаха ни здраво, а Бру качиха на едно дърво. Хайде. Хей, стига е. Това не ми харесва. Не се тревожи, ще те сваля. Ще ми кажеш ли как? Мисля по въпроса. Спести си усилията, Монами. Възълът на Гаспар е най-надежният от всички. Измислен е от испанският пират Дон Карлос Гаспар в края на 15 век. Ще проверим дали е така. Не можеш да разхлабиш твоето въже без приятелят ти да падне долу и да намери смъртта си. На ваше място не бих копал там. Освен ако не търсите смъртта си. Ако копаете тук, ще бъдете прокълнати. Не им обръщайте внимание. Хващайте се за лопатите. Копайте. Казах, копайте. Бру! Да, Спенс. Помниш ли онзи, дето копа тук? Рони Трейл? Как бих могъл да забравя Рони Трейл, дето падна в серния извор? Какъв ужасен край. Ужас, ужас. Отвратително. За една дупка. Съвсем малка. Колкото кафе на чаша. Да останеш без лице? Лице ли? Главата му беше откъсната. Какъв ужас. Това ми напомня вонящата бомба на Бру. Унази, дето експлодира. Вината не беше моя, използвах консервирана моцарела. Голяма грешка. Достатъчно. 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 Още една дума и ще ти отрежа езика. Ама че фуклю. Копайте, или ще ви отрежа главите. Ти идваш с мен. Трябва да върнем Кели. Чудесно. Писна ми да вися тук. Дръж се. Спенс! Спенс! Спенс!
Спенс, впечатлен съм. Всички ли сте добре? В Уев за Кели. Чудесно изпълнение. Какво изпълнение? Ти ги прогони. Ципът заяде. Не можах да си облека костюма. Искаш да кажеш, че истинското чудовище ви е спасило? Зависи дали вярваш на шамана или не. Били зарови ли торбата на дядо си? Не е толкова просто. Оставихме го при шамана, докато спасявахме Кели. Ей ти! Да? Махай се! Добре, добре, тръгвам си! Качвай се! Хайде! Си глупав, а? Тръгна по ръката. Твърде плитка е за гръм. Ще взема скутера. Спенс, направи ми услуга. Като го хванеш, моля те, спукай го от бой. Готови за спускане, като кажа старт. 3, 2, 1, старт. Богу.
Дръж се. Да тръгваме. Докато аз спасявах Кели, Бру проследил Лафойе, който се върнал в имението си, за да вземе толкова съкровище, колкото може да носи. Май прекалих като проданих пода, но нещо ми подсказа, че ако позвоня, едва ли ще привлека вниманието ти. Това не е обикновен орган. Но не беше настроен. Ако бях чул Корнофа още веднъж, нямаше да оцеля дупката в тавана. А сега, господин Лафуе. Време е да засвидетелствате уважението си към жените и другите култури. За разлика от миналата ни среща, този път ще ви дам добър урок. Нека този път опитаме с нещо по-мъжествено. Този път ще те убия. Както кажеш. Лафойе, къде изчезна? Обръщаш гръб и... О, Шекспир. Никога не ми е бил от полза. Да си поиграем. Ехо. Лафойе. Много бързаш. Това ще ти послужи за урок, приятелю. Au revoir. Били, успя ли да изпълни обещанието си? Зарови турбичката в свещена земя. И знаеш ли какво стана? Какво? От жълт серният извор стана светлосин и започна да ухае на горски цветя. Татко! Какво? Това наистина ли се случи? А ти как мислиш? Мисля, че си измисляш. Нима? Така ли е? Ти ми кажи. Леле, това ли е медальонът? Виж какво. Ако пиратите дойдат да си го вземат обратно, значи истина. А ако не дойдат? Ще си имаш украшение. А сега заспивай. И не яш шоколада под възглавницата. Обичам те.
Гледахте епизод от американския сериен филм Grandfather, представен от Диема Фюс. Ролите озвучиха артистите Милена Живкова, Йорданка Илова, Борис Чернев, Николай Николов, Васил Бин. Преводач Златина Тенева. Тон режисьор Тони Тодоров. Thunder in paradise. Mess with him, it's like rolling the dice. Thunder.